Българските учени твърдят, както може да се очаква, най-вече за одренските гагаузи, че това били просто потурчени българи ратаи, които работили с турски чифлици и нямали нищо общо с те наречените кумани, печенеги и прочее. Но този чичка, който най-добре знаеше турския диалект на гагаузите и искаше да му викам бати Георги, имаше леко монголоидни черти. А другият събеседник, макар да не беше монголоиден, но имаше много специфично такова изражение, каквото понякога съм виждал из елховските и ямболски села, да речем в около 4-5% от населението, с едни големи зъби. Въпреки това, ето тази каштурка, например, с нищо не показва, че съм в Гърция. Руснаците казват: Восток дело тонкое. Аз обаче бих казал, че Балканите са още по-тънка работа. Довиждане, Турио. Поне за известно време. По пътя от Ористиада за Ивайловград минах през селцето Валтос, където също трябва да има гагаузи, само че сега нямам време за тях. Типът на къщите закономерно е същият като Турио или Турио, където бях. А името на селото Валтос вероятно идва от славянската дума за блато, която на времето е била балто, и гърците така са я възприели като топоним и са и сложили едно С на края — Балтос, което постепенно е било заменено с Валтос. Защо селото се нарича Блато, не е трудно да се разбере. Далечината е една могила, където вероятно се крие поредното тракийско съкровище. Сега обаче нямам време да го търся и него. Миналото Ортакьой било е гръцкоязично селище,
след войните. Мнозинството от гърците се изселва. На тяхно място идват български бежанци. Ето там имаше тракийски клуб. Тук все още има няколко човека, които говорят местния гръцки диалект. Нашите бежанци, като са пристигнали, са упражнявали известен тормоз върху останалите тук гърци, както е било и в други места, например в Орешец Харманлийско или някакви черноморски градове. Затова не бива да забравяме, че както ние сме били тормозени, така и ние сме тормозили другите. Живеем на Балканите и най-добрият начин да продължим да живеем, да го правим мирно, а не като ровим старите рани. Албанското село Мандрица в Ивайловградско на времето е било населено с гърци и албанци. След войните гърците и по-голямата част от албанците заминават за Гърция. А тук остават малко албанци и идват бежанци, български бежанци. Идвал съм няколко пъти. Веднъж останах 2-3 дена при баба Султана. Най-добрата познавачка на албанския диалект в селото. Сега идвам без да се обадя. Не знам жива ли е, здрава ли е. Надявам се да мога да я видя. Природата е живописна тук. Тук са се изхранвали главно с бобарство и вторият етаж на къщите е бил предназначен именно за такива нужди, да държат бубите. Затова има и много черници. Цял Букур Щепи. Демек, хубава къща, ако не се лъжа. Само дето са ми откраднали записа с баба Султана и са си го сложили на сайта, без да ме питат. Макар да ги предупредих, още не са ми написали името там. Албанска му работа. Мнозинството от местните албанци живеят в Ивайловград и в Кърджали. Вече второ-трето поколение. И макар и най-младите да знаят с какъв происход са, отдавна са побългарени. Това там моя баба Султана. А пък внуците им след време изобщо няма да имат хабер от тая работа. По същия начин славяно-българска народност са се вливали освен албанци, власи, гърци и какви ли не още, както и
Ние пък сме се вляли в съседните народи, но такъв е животът, особено на Балканите. Да видя баба Султана. Това наистина е баба Султана. Зарадвах се, като ме видя. Изпълнява длъжността бияч на камбана. А хотелът бил фалирал. Така му се пада, що ми краде записите. Намирам се при баба Султана в Мандрица, моя стара познайница, която ще ни каже една песен на албански. Тук не съм идвал 3-4 години, може би стана вече. Еми, не знам. Тък му се бях развел, значи към 4 години. Ето, ако направи, няма. Ами, нищо. Няма, я не можах. Не можах. Не намери друга някой. Не търся и нищо. Няма. Няма да, и нашия Антон няма да може да намери бе. Няма да може да се ожени. Абе, карай се. Остави. Дай ми сега за песента ми, кажи. Първо на албански и после. Чакай. Мамо ло, мамо букора, курвате татя да горбе, курвате татя да горбе, па ма своли си, мамо ло, па ма своли си, мамо ло, нику ке мола аргента, нику ке мола аргента, па ма касканди ишиш боля, памака сканди ишиш боля, пама морна си мамоло, пама морна си мамоло, пама шпуна да не бае, пама шпуна да ни баир, да ни баир ма молоси, да ни баир си ма моло, да ни мазе ма зе пруве. Хай стига тук. Благодаря ти. Значи, като такова и тя имала две сестри, обаче тя била най-малката. Татко и когато отишел на корбет, значи като сега дето вървят в чужбина, он донесъл, обаче той донесъл само една ябълка. Обаче тая ябълка била златна ябълка. И после ти завиждали каките, и като ти завиждали каките, закарали в една, в един голям баир, значи една голяма гора. В една голяма гора, в едно голямо дере. И там я отрепали. Сестрата я отрепали заради това тая ябълка. И така пише, чакай, тя, да. Тя още има, вярвам, още има. А как, са, как е заглавието на тази песен? Момоля, мама букора. Момеле хубава. Момоля, мама букора. Мамоля, мама хубава, значи. Да. Благодаря ти много. Да, така е. Ето как изглежда горният етаж на една албанска къща, където са държали бубите. Тук сега има легла, ама по-рано е било по-иначе. Това са дъски
бетонна плоча няма. Скърцат под краката ми. Тръгвам си от гостоприемната баба Султана и от мандрица с тъга в сърцето. Един умиращ чуден свят. Мандричани имат един израз. Нашият език е до моста. Тоест след моста вече не се говори на албански. Ето го и мостът. Село Одринци до Мандрица. Вече няма българи, няма цигани. Има няколко западняци. Силно чернокожи, които се занимават с гледане на кози. Добре би било тези, които обичат да правят сравнение как е било при соца и как е сега, поне веднъж да посетят някое село в Ивайловградско, в Крумовградско, в Елховско, в Добруджа, в Северозападнала България. Защото България не са само София, Пловдив, Варна или Русе. Нататък е село Сив Кладенец. Няма да ходя в него. Баба Султана каза, че там е Хирошима. Значи по-лошо от тук. Ходил съм преди време, наистина е много по-зле от тук. Ето, до тук ни докара демокрацията, без да съм фен на социализма. Винаги от едната крайност в другата. Експедицията ми ще завърши в село Лимец, Крумовградско, където сега ме води студентката в колата отпред. То е разположено до Девесилските села, но говорът му е леко преходен. Не е съвсем като техния. Там се намира в близост и село Екрек. Може би Лимешки е нещо средно между Девесилския и Грешкия говор. Сега не съм ходил там.
през някакво турско село. Дойдем на думата. Вече сме на черния път. Стига съм снимал, защото ще ми свърши батерията. Вече трябва да е селото. Именно по такива места все още се пази старобългарският език. Или поне среднобългарският. Фонетиката си е още старобългарска. Типична къща. Местна. Лозенград си също има такива. Обаче се оказва, че това не още не е било Лимец. Минахме покрай едно гробище с интересни надгробни камъни, но не можах да ги хвана. Да, продължаваме към безкрая. Когато преди 20 години за пръв път дойдох в Кърджали, ми се струваше, че света свършва за Баира, а се оказа, че имало още святи зад него. Си мислеше, че този път е много лош и няма да искам да карам по него. Само че съм виждал доста по неприятни пътища. Веднъж пътувах от Припек до Върлино и беше малък ужас. Също така и селата на община Баните съм виждал подобни и по-лоши пътища, но върхът беше до едно кирковско село Яковица, където просто си ме беше страх да карам. От двете страни пропаст. Париж-Дакар, ряпа да яде. Надявам се това вече да е крайната ни цел.
обаче май не е. А може би ето там. Дано. Село там, но на Бир, кое беше? Онова там е Къклица. Къклица ли? Че аз не съм го чувал. Да не е на Девеселските села? Или някаква махала само? Дето се вижда отсреща, това беше малко месо, ще спремше. А това, дето минахме там, попреди през едно село? Това е Къклица. Това е Къклица. Че аз не съм го чувал. Турско село е ли, помаш? Да. А, турско. Две стигате, бе, две стигате. Тримец има от друга баба. Не, бе, аз съм от Кърджала, бе, не съм от София. Седните, седните. Всеки едно не е в работа, не е. Да, всеки. Да, да. Седните, другарят Стоган на стената и компания. Там долу е кметството. А тази барака на времето е била училище. С футболно игрище. И обратно. Преди няколко години по един такъв път, че и по-лош, ходих в едно село Цариново в община Чорбаджийско, което отдавна е обезлюдено, но просто исках да видя мястото и как е било селото. Имаше само едно пастирско семейство, което гледаше животни там. И не щеш ли изведнъж пред мен някаква японка. Аз се поздравявам на японски и тя ми се хили и ми отговаря. И се оказа, че там някакви западняци, японци и прочее, нещо като някакъв вид училище. Вече не помня какво беше, но беше по-голяма изненада, отколкото като видях негрите в Одринце. Ето го гробището на Къклица, което одеве не можах да заснема.
на старите къщи в тази къклица ясно подсказва, че най-вероятно това също са потурчени помаци. Ареалът около подобни труднодостъпни села в продължение на години и векове лека по лека се е потурчвал постепенно. Село по село, махала по махала и накрая са останали само най-недостъпните. Ето тази къща имах предвид. Това е краят на още едно пътуване.